Трябва да се пресича, има си място за пресичане. Ето, 100 метра нагоре, 150 метра, там е охраняем прелез, преминава се и това е. Тук не охраняем прелез, как? Преминава деца, възрастни хора. А всъщност, каква ви е информацията за... Нямаме представа за това. Аз бях на машината, работех, няма информация. Дете някакво? Някои дете чуваме. Едно или две, пресичане? Я не знам сега, не чухме, че две деца са били, но не знаем. Не мога да ви... Трагедия просто. Не знам. Как да давам интервю, като нещо, което... Не знам, което не съм видял. Чухте? Какво чухте само? Тъп. Не, само един, да. Тъп удар, това е. Нищо повече. Един тъп удар. И не спряхме с машини, всичко, ама каква файда? Никаква файда. Ама минават тук ученици много, сутрин особено, не само цивилни, от тук за работа минават. Там направиха такова, от тук не направиха. Така е. Аз няколко път от тук, като се прибирам, не мога да мина народ, ученици. Особено в събота, като и петък, като се заминават, тук е ужас. Това мога да кажа. Те, аз като излизах тук в един и половина, излязох, нямаше ги още тези хора. Те бяха сутринта до 12, бяха, зато и ги нямаше вече. Ма това нещо го правят сега, в момента го правят вече 10 дена бяха разкопали, а от миналата година беше останало. Хората редовно, честно. Е, почакайте малко след 5 часа да видите какво става. Деца много има, деца. Тук пресичат, те тук живеят, тук е руската гимназия. Тук е такова, редовно. Тук е много опасно, много опасно. Аз един-два пъти се опитам да мина и нищо да минавам повече от тук. Това е.